Здравейте, приятели! Казвам се Валияна и ако следите от известно време поне моите видеа, знаете, че след миналогодишните ми здравословни проблеми си обещах да нося картички на детското отделение на болницата, в която лежах. И тъй като идва Великден, направих някои великденски картички. Да, само 100. Не е сериозно. Супер елементарни. Просто искам да ви ги покажа, не за да се хваля, а за да ви дам, може би, идеи как да си направите картички вкъщи с децата или сами за себе си по най-простичкия начин. Изобщо не е нужно някакви скъпи материали. Достатъчно ви е да имате картон, някакви хартии. Между другото, аз не веднъж съм ползвала и опаковъчни хартии, има достатъчно красиви. Малко цветно тиксо, както е в случай, ще видите, че на други места има други неща. Евентуално някакви картинки. В смисъл не е нужно да се прави нещо супер грандиозно. И така, започвам с бързото ревю, защото все пак се изисква време. Така, значи ето. Между другото, в Lidl имаше прекрасни стикери. Това е от старата колекция, от миналогодишната колекция. А това тук е от тази годишната колекция. Всъщност, то май, да, миналата година, тази година. Както и да е, миналата година бях правила с тази колекция. В момента използвах последните стикери. А те са малко по-прозрачни. Тази година пак ги имаше. Тези яйчица, това са едни печати, които съответно аз съм отпечатала, ето тук на хартия и така нататък, най-различни варианти. Това е едно голямо яйце, което също е печат. Така, чакайте, че тук яйчицата нещо ми ме пързалят. Така, това зайче е пак. Опа, чакайте, че малко са се слепили. Това зайче е пак от тази колекция. По-прозрачните, но са много сладки. Макар че като се замисля сега, като си гледам цветовете, на синьото уши за момче, обаче също време съм сложила едно лилаво и розово. Но, както и да е. Доколкото разбрах, децата се радват на тези картички, така че предполагам, че поне за децата няма да чак такъв проблем. Една сладка кокошка. Опа, тю, стой мирно. Да, тук реших честит Великден да напиша. Но са сладки стикерчетата. Има и такива по-елементарни, където вече ми бяха останали някакви малки стикери. Просто стикерчета с яйчицата. Както казах, показвам ви всичко това най-вече да ви вдъхнува. Защо да не направите и вие нещо? Сигурна съм, всички имаме разни материали изкъщи. Или в магазините, тези левчето, дето им викат, също има най-различни интересни работи. Така че защо не? Да, повечето са подобни, защото няма как да бъдат еднакви. Дори яйцата да са еднакви, другите украси са различни. Цветовете, естествено, реших миналия месец, мисля, че бяха зелени. Последните. Зелени, зелени, жълти, нещо такова, докато сега реших да бъдат по-цветни картоните. И това имах вкъщи в момента. Така. Това какво имаме тук? Да, това е другия тип. Лоши тейп или някакво цветно тиксо. Не, това не е картончо, това е хартия, цветна хартия и върху нея залепени пак стикери. Да, от толкова премятане са се размесили, но няма значение. Ха-ха, тия зайци много ме кефят. А между другото, в описанието ще сложа линкове. Миналата година направих, ако не греша, поредица от три видеа,
с великденски картички, така че ако ви е интересно, може да ги погледнете. Ох, тая кокошка много ми харесва. Много е хубава. Пак пиле в... Да, общо сето, я да видя нещо по-различно има ли или... Да, то всъщност стикерите са най-вече различните. Но нещо друго. Ми... Да, може би така ще бъде по-лесно и по-бързо. А, да, това са едни други стари стикери. С кошница. Кошница за пикник. Затова реших върху зелено. А иначе тези хартии си ги бях купила, не помня откъде. Това са великденска колекция хартии. Да, добре. Това е единия вид, тези дългите. И направих и от другия вид, тези, които се отварят като папка. И всъщност те не са много по-различни. Я да видим как ще сложа. Да, нещо интересно търся. Сега няма какво да ви ги показвам, само искам да ви кажа, че... А, друго интересно. Отвътре на всички сложих от тиксото. Да... А, не на всички, някъде съм... А, навсякъде, където има тиксо от едната страна и отвътре има също тиксо. Да. Чудих се какъв беше принципа. Да, общо взето всичко... Оп. Да. Няма какво сега да ви показвам всичките. Видяхте ги. Идеята е една и съща. Материалите са подобни. Та, какво исках да кажа? Да, първо, че ще пусна линк за видеята долу в описанието. Миналогодишните видеа за Великден. Друго... А, да. Направата на тези 100 картички имам предвид лепене. Като имате предвид, че все пак тези яйчица съм ги правила някога отделно. Те са готови. Все едно както стикерите. Та всичкото, слепенето, с минаването с черно отстрани, за да изпъкне малко повече, ми отне около 8 часа, един работен ден. Но това все пак са 100 картички, което означава 100 щастливи деца. Или може някой да получи повече. Във всеки случай ще предложа в болницата на сестрите. Ако решат, тъй като Великден е само един ден все пак, или там да речем една седмица, ако видят, че им останат много, макар че децата винаги могат да се радват, но примерно ако решат, могат за Великден да дадат и на възрастните болни, които са там, защото да си болен е ужасно, а да си в болница на празник е още по-ужасно. Така че това беше от мене. Благодаря, че бяхме заедно. Надявам се да ви е било интересно и полезно. Ако е така, дайте палче нагоре. Разбира се, може да се абонирате за моя канал, ако искате да виждате новите ми видеа. Толкова от мене. Благодаря и до скоро. Чао, чао!